Оставя. Чакай да ми го правим, моя приятел. Айде! И ти снимай. Мен сега ми е супер притеснено да не падне. Гледай го, моя приятел! Покажи се отпред, бе, покажи се. Да те видят по-хубаво. Покажи среден пръст, бе, брат. Гледай го. Майната. Сега ще се оправи на хора. Гледай се, брат, гледай. Епик спирането, забравих да го кача. Тоест, го изтрих без да искам и не успях да го кача. Както си спомняте, колелото ми се казва червения ястреб, защото е червено. Както се вижда. Цак. Опа! Гледай сега, брат, Sonic Speed, брат. Скибиди, без една ръка. Без една, ама твърде засилено щях да излитна от седалката. Лек дрифт, ама пак беше дрифт. И успях да спра. Ромео, пази се да пробваш да скоча. Чакай само да пробвам да скоча оттам. Махни се, бе! Дано стане. Не стана. Не знам дали стана. Гледай сега. Наклони си колелото, майна. Кантариста мина до мене, бе. Чакай, Ромео, кантариста, може ли автограф? Моля те, много яки ти, какво си правиш? Може ли автограф? Може ли автограф? Чакай. На якито, брат.